Защото там не иде горе на връх планината. Що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх, на безсмъртен подвиг паметник. Огромен, защото в Балкана има едно име. Има един спомен, що вечно живей. И в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът, и на клеветата строшава зъбът. Шипка! Как бихте довършили изречението "Аз обичам България, защото"? Аз обичам България, защото тя е моя родина и аз съм българин. Защото е моята родина. Защото тук съм родена, тук живея, тук работя и искам и децата ми да имат бъдеще в България. Защото тя значи всичко за мен. Така. Аз обичам България, защото тя е моята родина. Защото е моята родна страна и защото хиляди хора са паднали. Хиляди хора са умрели само заради нея. България на наша. Защото е моята страна. Аз обичам България, защото съм българка, родена съм тук, харесвам историята, били сме много време в турско робство, освободени сме. Обичам България, защото съм българин. Защото е моята родина. Аз обичам България, защото според мен това е най-хубавата държава на света. И тук съм родена и тук се чувствам като у дома. Защото съм българин. Обичам България, защото ние сме част от едни от най-древните народи и трябва да се обогатим с културата, която сме наследили. Какво послание бихте отпратили към българите днес? Да продължават да бъдат горда нация, така каквато са били 1300 години. Да бъдат по-добри, да обичат родината си, да гледаме на само и да ценят свободата, защото тя не ни е подарена, а е извоювана и затова трябва да я ценим много. Българите, където и да се намерят по света, да не забравят, че са българи. Честит национален празник! Да се гордеят със своята история, със своето минало и да гледат само с оптимизъм напред. Българите. Ами да се гордеят, че са българи, независимо къде са, дали са в България или в чужбина, защото ние сме велик народ с много богата култура. И не бива да си даваме на никой друг народ.
Бихте ли изрецитирали част от българско стихотворение? И днес още Балкана, щом буря захваща, помни този ден бурен, шуми и припраща славата му дивна, като някой от урва на урва и от век на век. Изданици клети от ломка нищожна, от винаги храбър народ мъченицки, дечица на майка Рубине тревожна и жертви на подвиг чутовно велик. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят свода небесен, гора зашуми, вятър повее, Балканът пее хайдушка песен. О, майко мила, родина моя, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и ти птица проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш. Аз обичам България! Аз обичам България! Аз обичам България. Да, аз обичам България. Аз обичам България. Аз обичам България. Обичам България. Аз обичам България! Аз обичам България. Аз обичам България! Аз обичам България!